Започваме следващата част. Приятно ми е да видя всички фенове. Преди малко се снимахме с едно дете на дивата пустиня. Дете на дивата пустиня. Амор. Да. Как не е, бе? За фенките. Я гледай сега. Жулката е номер едно, бе. Той ще бъде следващия заместник. Кмет. На пустинята Горна Оряховица. На пустинята. На дивата Индия, горкото ново село. Айде, господине, че ви глася за кмет на пустинята, аз ще ви правя пиара. До година ли, кога ще я, не знам, кажете. Аз съвсем други планове имам за моя живот, а пък за вашите още. За кмет не искате? Не. Защо? Предлагали сами на села и на градове. Защо, бе? Няма такава далавера по-голяма. Защо те, бе? Да. Ще правим реклами, айде, платени реклами. Между впрочем, в Турция не съм бил. И аз съм бил, бе. Ама само в два града, Одрин и в Истанбул. Ще я ходя до Анталия, обаче ми се отвори ходене до София, което бая парички. Ми струва. Бил съм няколко пъти в Гърция. Няколко пъти. Много добре. Чакай, 10-15 държави, не съм ги бросил. Добре, евала. Знаеш ли гръцки, бе? Не, Гърция съм бил в Солон само и за няколко дена. Знам английски. Калимера, калиспера. Ясо гомбаре. Да, естепана кало. Който знае, го знае сега. Знаеш ли гръцки, бе? Кажи ми на испански искам, не е Жулка на гръцки, на испански да кажеш. Испания... Знаеш ли испански? Не, за това искам на Испания да ми. Бе даш, упомитал ти нерво, por favore. А какво значи борачус? Първо един лев му дайте, por favore. Локо борачо. Локо борачус. Локо е луд. Его, виждаш ли го борачус? Виждаш ли го? Ето са шефа в момента. Only English, only Браво, English. браво. Ево. I don't speak Spanish. Той не ще човека, не мога да го снимам. Стай човека. Той не ще, не мога да го снимам, като не иска. Само тебе мога да снимам, защото ти си легендата на Горна. А той човека не ще, бе. Не мога да го снимам, като не иска на сила, не може. Как не имаш на сила, бе? Не иска човека. Снима без да му позволявам. Ама ти си легенда тук в града, бе, как бе. Ох, мале, да. На пазара няма да учим да се изпикаем. Няма туалетна.